Здравейте, здравейте хора, аз съм Ангел и сега ще играя Skywars. Сега, колко минути? 4 секунди. 2. Айде. Трябва да чакам 30 секунди. На това, да ви кажа, много може да се загубиш вътре, но както и да е, приемам го. Въпреки това. Не го виждам за първи път, но сега му обръщам внимание. Пет, 4, 3, 2, 1. Почваме! Ето така. Хоп. О, даймонд, нагърдник и пантел. И обувки. Объркам се. Да си го направя на купче. Стона. Е така. За всеки случай, ако ми трябват повече. Да сложа го напред. О, пак наградник. Пак наградник. Смешно ми стана. Чакайте, тя се обърка наградник. Да отидем при третия чест. Сега. Отиваме при третия чест. Ето го. Пак обувки! Значи. Добре, че не оцели, защото се прецених, че ще оцеля и ще падна. Но все пак няма какво да правя тук. Няма какво да правя. Малеле! И сега нямам измъкване от тук. Трябва да чупа с ръце. Скалка. Карайте, ще го ще. Значи. Сто пъти ще го чупа това. Докато не се щупи. Щупи се да я няма, ще отпадна тук. Оле, забравих да натисна бутона. Нищо, ще направим повече игри. Танк, аз съм телепортър. Крипър. Колко време остава? Бе, кой ме бутна, бе, значи? Гадост. Това ми е най-омразната игра, защото не мога да отида долу. Ако гледате клипа, напишете коментар, ако знаете как да мога да влезна додолу. Върта се сега. Нищо добро. Добре дърво. Ще свърши някаква работа. Айде, падай. Добре, една броня понеси. Кой ми стреля с лък? Ти ли си викал, бе? Чакай да се спри от тук. Да направя повече копчета, ако ще трябва да идвам. Тако. Стаки 2. Бива. С телепортна тук, бе.
Как бърно? Още един лък. Първо ще направя пак купчета. После... Той ме би! Зипа. Убих го! Еврика! Убих го! Супер го! О, Даймонд такова. И брат, Даймонд. Бре, как го убих то? Супер бе, значи. Супер! А то сега пак не разбрах как слезна. Той го е щупил това. Вече може да не пишете. Разбрах. Храна. Стрели. Има ли някъде храна? Защо не взех това моето? Добре, няма храна. Да се надяваме, че там има. Няма нищо. Изстрелям с лък. Който има. Или нека се избият. Значи ако няма... Добре, ще се телепортирам там. Добре, не съм умрял. Победих. You have won the game. Победих. То пък как са му убили са, какво направи? Супер, победих. Супер, победих. Дай да видим. Сега пък тука. Аз направо ще телепортираме там. Няма никакъв шанс да не се телепортираме. Опа. Сега с тази броня. Ето само един даймонд наградник. Трябва да си взема оръжие. Даймонд наградник. Фул даймонд съм. Чакайте, имаше лук. Фул даймонд. Значи трябва ми меч. Не съм фул даймонд още. То се самоуби. Не се е самоубил.
Я падай. Я падай. Добре. Я падай и ти. Мале колко хора убих. За сега да. Оле, това сега го чакай, ще го прикрепи. Хайде, бой! Ха! Бърз бе! Значи май останахме само двама. А не. Паднах. Исках да го убия и паднах. И... жалко. Отивам да играя. Отивам. 15 секунди. Доста ще чакам. Айде да я махайте се. 5, 4, 3, 2, 1. Играй! Гледам! Жалко! Оле, какво съм бил тъп! Значи, когато играм на това е супер готино, защото ще идвам тук на пръстена на планетата. Сега чакай, аз ще излезна от играта, защото не ми дава телепорта. Телепорта ли аз? Много съм зле. Ще играя. Не ми дава ендер портал. На самолетите! Оле, аз съм на самолетите. Марто, довиждане. Ще го направя. И какво ще ми направиш? Какво ще ми направиш? Няма да ми попречиш нищо. Аз къде съм? Да, има наградник. О, супер! Супер, спрях малко да говоря, само че убих моя приятел, който играе... сега. Играеше при мен. Не, нещо си го. Може и това да не си вика, да не може да летиш, но обаче пак се телепорта. Трябва да ти пише и това. Но което е...
убих го. О, супер. Убих го. Супер. Каска. Обувки няма. Той няма обувки тук явно. Пак каска. Даймонд брадва. Няма обувки май тук. Да, диаманти ни. Малко. Умрях. Самоубих се. Малеле! Бях на малко живот и аз не се усетих и се самоубих. Много лошо. Добре, 16 минути. Добре хора, аз ще спирам клипа. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се и дигнете палец нагоре. Това е Diamond. Довиждане, до нови срещи.